Този апарат къв беше отдела? Той друг ли? Но е само за снимки. А пък това пускаш движение, така ли? Това е камера. Гъсоци така. Те гъсоци в нея са колорит тук, ама бе. Ония са много интересно ято, аз много си ги харесвам. Те и в тях няма никакви мръвки, ама... точка гьола после снимай тия. Она завчера на това... Вчера ли беше? Вчера ли казах само? Баня. Завчера ли беше яздена. И кай... Такива кай... Мюретата, такива кай красиви разбира се. Ще и петел. Ще засиля само тия прякащите, папаските. Еднаката имаше много интересни папаски. Тия са страшно стада, обаче гледай, като старите научени, още ги пускам, те са навън. Тя потатък не има. И цял ден кълват, разбира. Цял ден, докато тия цял ден ме дремат тук, разбира, като не са излизали. И по пътя. Може да идеш по пътя. Аз им направих една кофа да това там да ги работи. Я иди дай гъските насам да ги снимем тях. Да не ода с това. Гъби има, мръвка няма. Друг път мръвки има, гъби няма. Тошка, те гъски тук направиха така впечатление, нали?
вземем дота, много там ще нам пристигнете. Сложи там за гьола уния да обрани. Викам гъските най-представителни тук. Маката имаше много хубави папаски, такива червени само, че тотално по-червени. А той ги пропилява в Северна България на добило место. Да гледа в един двор дясно, къде има гъсове, като тия. Ама той не вдиган, те голи дворища, така другая гирена на Русия. Паша, Маша. По-долу съм имел сега да им нахвърлим, както минеш.